Георги Кадиев за високото напрежение в енергетиката, за един осветен газов договор, за мораториума, компенсациите за бизнеса, цените на тока и кой ще плати сметката накрая. Професор Ангел Марчев за опитите на държавата да се набърка в отношенията между телекомуникационни оператори и клиенти, за икономическата и финансовата политика на правителството и за състоянието на пенсионното осигуряване. Запазената марка Марио Гаврилов, 19.30, 6 януари, четвъртък, в ефира на TV1 в социалните мрежи и на tv1.bg.